Информация за плащане на данъци и осигуровки, както и за правата и задълженията на гражданите, свързани с тях, може да бъде открита в новия данъчно-осигурителен справочник. Той е качен на интернет страницата на Националната агенция по приходите. В интернет клиентите на администрацията могат да намерят и всички наръчници за прилагане на данъчното и осигурително законодателство. От тези помагала гражданите и фирмите могат да се ориентират как органите по приходите прилагат законодателството и какви са основните принципи на данъчните и осигурителните закони. Декларация за облагане с корпоративни данъци трябва да подадат както фирмите, реализирали печалба през миналата година, така и тези, които не са извършвали дейност. Припомняме, че срокът изтича на 2 април. В офиса на НАП в Руси близо 3000 декларации са подадени по интернет, което е 64% от всички проекти по член 92 от Закон за корпоративно подоходното облагане. Това е с 10% над средното за страната. В оставащите до края на седмицата 3 работни дни всеки търговец, който има фискално устройство, трябва да го свърже с серверите на НАП. Същия е и срокът, в който бензиностанциите и газстанциите трябва да монтират нивомерни системи на резервуарите си.